Здравейте, уважаеми зрители на Music Space TV! Аз съм Нина и днес съм изключително щастлива, защото стоя на най-дългия червен килим, поставен някога в България. Нека сега да видим кои ще имат удоволствието да почувстват духа на Холивуд тук пред НДК. Добър вечер! Какво мислите за този прекрасен червен килим? Мисля, че се намираме в Холивуд. Не мога да повярвам, че сме в нашата красива столица София и много се радвам, че изглежда по този начин тази вечер. Ами на червен килим винаги всички се чувстват прекрасно. Няма как, особено такова хубаво събитие, което отиваме. Както би могъл един човек да се чувства превъзходно и приятно. Как се чувствате на червения килим? Като дома си. Добре, само че е студеничко доста. А какво мислите за светските събития в България? Не мисля много неща по принцип за светските събития. Мисля, че са нормални, добре организирани или не съвсем, зависи кой ги организира. И мисля, че все по-добри изяви има напоследък, все по-интересни неща, за което много се радваме. Ами смятам, че вече са на все по-добро ниво, както виждаме и тази вечер организацията, и мисля, че следваме световния пример и по нищо не му отстъпваме. Мисля, че са все по-добри и по-добри. И така трябва да бъде. Ами добре, много медийно, много добре. Какво мислите за светските събития в България? Ами набират много голяма популярност. Интересна истината. Ходил съм по света. Добре се справят. Какво мислите за светските събития в България? Ами че вече стават като навсякъде по света. Наистина са светски и по страхотен начин организирани.